Предоставям думата на господин Тошко Йорданов от Политическа партия Има такъв народ. Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми членове на Конституционния съд, уважаеми дами и господа министри, уважаеми народни представители, уважаеми представители на съдебната власт, уважаеми господин председател на Висшия адвокатски съвет, уважаеми председатели на Народното събрание, уважаеми господин началник на отбраната, уважаема госпожо председател на Централната избирателна комисия, уважаеми представители на религиозните общности в Република България, ваши превъзходителства, дами и господа, уважаеми сънародници, ще се обърна към колегите в залата, защото отговорността е тяхна. Уважаеми дами и господа от 50-то Народно събрание, току-що всички положихте клетва. Всички положихме клетва. Да спазваме Конституцията и законите на страната и да се ръководим от интересите на народа. Повечето от вас бяха в 49-то Народно събрание и положиха същата клетва и я нарушаваха многократно. Погазваха законите както си искат, променяха Конституцията както си искат и се ръководеха единствено и само от собствените си партийни интереси. Затова сме в това положение. 70% негласуващи, изключително ниска избирателна активност, унизително ниска легитимност и доверие на този юбилеен парламент. Българският народ, както винаги, беше прав, защото некадърните действия и още по-големите бездействия направиха така, че хората изпитват единствено и само отвращение и срам. През цялата предизборна кампания ние от Има такъв народ казахме, че е време да върнем здравия разум. След края на изборите и реалните резултати от тях става все по-ясно, че това ще бъде все по-трудна задача. Почти е невъзможно да се върне здравия разум там, където почти го няма. Доста от вас, партийни лидери на парламентарно представени партии, направихте според нас доста непремерени изказвания, включително днес от ПП, партията на шарлатаните, излъчила може би двамата най-никадърни министър-председатели в българската история. Изказвания далеч от здравия разум. Здравия разум го показаха резултатите от изборите. Никой не може да бъде едноличен спасител, обединител и да решава дневния ред на обществото. Никой няма политическата тежест, нито има право да поставя ултиматуми на когото и да било, за каквото и да било. Да, има партии с повече депутати от останалите. Но нито една няма необходимите 121 гласа, за да доминира или да поставя ултиматуми на другите партии. Никой. Всяка една парламентарно представена партия в този юбилеен 50-ти парламент има същата тежест като всички останали. Здравия разум говори, че когато липсва управление, държавата блокира и незнайни чиновници и местни деибеи вилнеят напълно безнаказано. Здравия разум говори, че управление, основано на сглобки, не води до нищо добро и е по-добре да бъде свалено, отколкото оставено да нанася вреда след вреда. Пред нас като нация има напълно реални проблеми. Проблеми като спекулативно високите цени на хранителните стоки, ненормално високата цена на електричеството, риска десетки хиляди български семейства, заети във въгледобивната промишленост и тецовете, да загубят работата си заради някаква зелена идеология. Демографски проблеми, проблеми с липсата на достоинство и самоуважение на България като държава във външно-политически план, проблеми в образованието и ненормалните цени на лекарствата в здравеопазването. Всички тези реални проблеми си имат съвсем реални решения. Решения, които може да вземе и да изпълни едно експертно правителство. Експертно правителство, което не е, повтарям, не е доминирано от тази или онази партия, а е доминирано единствено от експертизата и професионализма.
Разбира се, здравия разум говори, че е нужно да има една интелигентна и непримирима опозиция. Опозиция, която да държи на земята всеки власт имащ. Опозиция, която да посочва конкретните проблеми и да изисква тяхното отстраняване, а не да говори общи приказки само и само за да се прави някак си на коректив. Тоест, всеки един тук от нас, всяка една партия, ако има здрав разум, ще изпълни задълженията си към българските граждани, независимо дали подкрепя евентуално управление или не. Ако повечето партии тук решат отново се вторачат в пъпа си и да го играят самодостатъчни, тогава здравия разум ще пропусне и този парламент. Тогава отново ще минем през чистилището на изборите и ще минаваме отново и отново, докато в тази институция най-накрая не се появят хора, които да осъзнават какво означава всъщност народен представител. Хора, които не мислят за преходните си партийки, а носят отговорно доверието, с което са ги облекли българите. Затова е време да върнем здравия разум в политиката и управлението на държавата. Току-що положихме клетва, дано този път да я изпълним.